Boris, Red Dot, това е Бързомер, Fastfire 2, с Бенери, Super Black Eagle 2, лява ръка Лехент, 12 калибър, използваме Remington, Slager, Magnum, това е Mac, 2.3 quarter Mac, 12 gauge London. Разстоянието е 50 метра. Да видим как ще се държи с новите ренекета Mac на Remington. Safety first. Тук имаме с това нещо се регулира. Показва колко да се но той е на моя, 3 см на 100, 3 см на 100, показва се, на 100 метра. Айде да видим как ще се покаже. Вляво. Мисля, че е добре за 50 метра. Може и по-добре.